И лека нощ, деца, отдавна мина. И време е да спрете с игрите, да лягате в леглата и да спите. Ако моля те, не дей да бъдеш строг. Ти чуваш ли, че тук се слуша само рок? И знаем, че по-доста го харесваш. И опете в него се заплесваш. Рок-н-рола не е за игра. Бързо марш във вашите легла. Винаги съм бил добро дете. Тихо и възпитан, но добре. Защото тогава баба ни казва, че с теб животът лошо я наказва. И ако ти от нас си по-белял, кажи ни, дядо, от кого е бял. Я чакайте, за малко замълчете. Ужасен шум надигате и двете. Записали сте хубава касета на тато си с любимите парчета. Ама това е Елвис Пресли. А пък следващото е Бъди Хой. Страхотно, страхотно. Ами имате ли нещо на Джери Ли Луис? Имаме, къде сме ги записали от твоите касети? О, чудесно. Знаете ли, аз едно време, като бях малък, дядо имаше страхотна колекция от плочи. И аз си ги пусках, обаче тайно, защото той ми се караше и много обичах. Имаше едно парче на кар. О, я веднага в леглата и тримата. Най-вече ти. Кой, аз ли бе? Ми то станало вече 12:30. О, Господи!